е отбивката за пещерата. Тръгва се нагоре по черния път. Здравейте и добре дошли в днешното видео. Аз съм Стефани Карлова. А аз Стефан Карлов. От доста време не сме снимали видеа, но за наше щастие през края на декември с Стефан станахме родители, затова ни нямаше често тук. Но се надяваме сега да започнем отново да ходим по-често на разходки и да заснемаме интересни видеа. В момента се намираме пред входът на пещера Сухи Печ, която се намира в едноименната местност, но е по-известна с името Козарника. Тя е с дължина 218 метра, не е облагородена, въпреки че тук са открити най-ранните следи от човешка дейност в Европа. И според нас заслужава да бъде облагородена, но на този етап не е, както и повечето пещери в България. Екипировка не ви е нужна, защото пещерата е хоризонтална, така че добро осветление и удобни обувки са ви достатъчни, както и каска. Първата по-голяма зала също са провеждани археологически разходки, както може да видите. Ела да покажеш. Ето тук има прилепчета, но ви ги показвам за много бързо, защото не бива да бъдат осветявани за дълго време. А това, което виждате, са синтрови езерца, които, за съжаление, са пресъхнали, но иначе са много красиви, като са пълни с вода. Намираме се в втората доста по-голяма зала, която едва ли не е в края на пещерата. Горе може да забележите как има доста солидно и голямо образование. Онова там черно петно на тавана ни показва, че там през студените зимни месеци зимуват много прилепи. И ако погледнете надолу, ще видите как всичко е постлано с дебел пласт голано. Ето това е голано. Голаното, това е с екскрементите на прилепите. Като се обърнем на ляво, ще видим, че има образование и горе по стените. Да, малко са, но има. Но все пак има. Тук също мога да видите, че се наблюдават малко образование. Тук естествено въздухът е доста тежък заради гуаното. И за разлика от сухото си начало, тук пещерата започва да става влажна и се чува доста капене на вода. Което е добре. Приятели, достигнахме и края на пещерата. Тя тук задъмва и тече вода. Има образование, което е много хубаво. Значи пещерата е жива все пак. Та, това са 218 метра на пещера Козарника. В началото е суха и прашна, но като продължите навътре, вече ще видите и образование, така че заслужава си да я посетите. Виж като статуя. Нали? Не снимаш? Видео. Ето тук има едно красиво образование. Ето тук може да видите едно синтрово езерце, което се образува върху нападалите камъни горе от тавана. Thank you.
гостите ни отново на изхода. Това беше всичко от нас за днешното видео. Надяваме се да ви е харесало и да се абонирате за каналът. До скоро!